mám tu prekrát. No tak kurva. Čiže to podložený náš to podložený. Аз давам всичко от себе си, както винаги. Просто сега всички играят много добре. И затова победихме днес, защото имаше там 10 души, които се включиха всичките на феноменално ниво. И като аз също бих отличил от Скримов, който може да бъде вдъхновение. За разлика от много други важни мачове, които са били да или не и отбора е бил припрян, днес нямаше подобно нещо. Как на 24 равни, какво си помислихте вие? Знам аз. Беше тук със сърбите същата работа. Това беше прилнаят като Матей Казис, която изпълни, там си помислих, че нещо се побъркал вече. Това сте вече. Вижте, днес имахме късмет в някои неща, но ние свършихме голямата част нещата добре. Значи зададе се нещо техническо да свършим, ние го направихме, то отговаряше на това, което се искаше от нас. Оттам нататък всички изиграха страхотен матч и сега много се радвам, че показахме, че може да бием и силните отбори, а не само Куба и Пуреторико. Не, защото са друга бира. Става просто. Колкото и да ми се иска да ви кажа, че нали утре ще ги победиме, има вариант да ги победим, ама има вариант и да ги победиме. Може да сте сигурни, че отбора ще остави всичко на терена, за да ги победим. Ако то не е достатъчно, означава, че те са по-добри от нас и ще продължат напред закономерно. Но ние ще оставим абсолютно всичко, каквото имаме, за да продължим в следващата фаза. Защото ние имаме възможност да продължим в следващата фаза. И ако до днеска не вярваха много, аз мисля, че сега някой може да си променили мнението. Защото аз лично вярвам, че може да продължиме, въпреки всичко. Някой вътре в отбора или някой не знал? Насякъде. Аз съм сигурен, че насякъде. И хората, които гледат волейбол, като видиш, падаш от Иран и от Полша, хората си казват, абе, големите май не можем. Ето, че един много сносен отбор ние успяхме. И то сега чисто трудно, но ги победихме. Така че, утре си имаме нашите шансове да победиме. Ако те се справят по-добре от нас, те ще победят. Така че, ще видите един хубав волейбол от всички момчета, които са на терена утре. Аз го гарантирам. Благодаря.